Здравейте на всички от YouTube. Казвам се Борис Борисов. И какво се случва днес? Днес ще се скача с бънджи. Часът е 5:33 и аз си хапвам зърнената закуска преди да потегля към своя скок с бънджи. Те първо трябва да лова метро, после такси, тъй като малко извън София се намира самото място, където ще бъде балонът, тъй като ще скачам с бънджи от балон. Това е... Винаги съм искал да скачам с бънджи, но не знаех, че даже има и с балон. Мислих, че повечето бънджи скокове са от мостове, но явно те ще бъдат балон. И така, в момента се захранвам много стабилно. Овесени ядки с банан и мляко. Ящата здравословно. Отвън все още е тъмно, леко студено, но това не е проблем. Важното е, че е време за екшън и за малко екстремни спортове. Вече съм в метрото и пътувам. И аз съм. Няма да погледам, ще се правя Неонско шосе. И там реално погледам, не знам как трябва да стига до мястото, откъдето ще излитаме с балона. Реално погледам, трябва да стигне до село Мрамор. И даже след него се намира самата площадка, където са балоните. Доколкото разбрах по телефона, когато се чуха с организатора, стискате палци. Защото трябва да съм там сервис. Сега обаче се 6. И, дами и господа, вече пристигнахме! Вече сме тук, след село Мрамор. В крайна сметка успях да намеря превоз. Има си автобус, даже градски транспорт. Даже не съм си поръчал такси. И... ето го. Отиваме нагоре. All the way up! Това ще ми е за пръв път. Така че, в смисъл, ако сте опитвали нещо такова, ако сте скачали до сега с бънджи или пък сте се возили на балон, споделете долу в коментарите. Много ми е интересно да чуя и вашето мнение. Започва се дойде и моя ред. Направо вътре всичко подскача. Днес ще разбера как се чувства Супермен. Започва се. Излитане. Три.
1, 2, 3, ужас! Майко мила! Yeah! Ако скачате с нещо такова друг път, не гледайте надолу, наслаждайте се на пейзажа. Най-добрия начин. Айде, ще се видим на земята. Ето ни отново на земята. Али, определено нещо, което ти дига адреналин. За секунди... право си забрах изречението. Фитнес гривната беше готова да изпадне. В смисъл, тя се откопча направо. Добре, че не падне, защото не имаше оцеле от 100 метра височина. Знам, че съм косата бухни от кеф, обаче това беше уникално! Препоръчвам ви го, ако сте любител на екстремните спортове или по принцип, ако искате нещо откачано да направите, едно от нещата е задължително бънджи скок. Независимо, по принцип от балон ми изглежда много по-готино, не съм скачал от мостове. Но определено, ако искате да скочите с парашут, със сигурност първо скочете с бънджи, за да усетите какво е да падате свободно надолу, без равно нещо да ви спира, тъй като първите секунди ти падаш, самото въже после се опъва. Но със сигурност имаш няколко секунди, които падаш буквално свободно. Ако сте се качвали на гондола, чувството, което когато слиза гондолата надолу, го умножете по 10 и разбирате какво е. Уникално преживяване. Това го исках от много време, може би от 2 години. Благодаря на моята приятелка Тереза Николова и на нейните приятелки, които си мои, разбира се, че ми направихте такъв страхотен подарък. Наистина много ми хареса. Благодарско, целувки. И така, време е да се прибираме. И следващата цел какво е? Скок с парашут. И така. Видим след малко. И в крайна сметка, дами и господа, аз оцелях. И защо оцелях? Защото Stay Alive! Ако все още не сте гледали филма, сега е времето да го гледате. Може да го намерите долу в описанието. Stay Alive! Българската версия. Не английската. И така, ако ви е харесал днешния влог, дайте един голям палец нагоре. Ако искате да гледате още други интересни и забавни клипове, може да се абонирате за моя YouTube канал и да ударите камбанката, за да знаете всеки път, когато кача нов клип. И ще се видим скоро!